Направих 2 селфита. Yes. Добре, сега какво? Аре, бе! Вас чакаме, бе! Раздури! Чувате ли? Ой. Защо? Съдъра хора, чао. За да... Тя Ама ти не имаш ли микрофон? Не, може да се бием. Ние сме от парти, не можем да се бием. Да. О, май гад. И Олер май тук на Вени. Не, той е лепна. Кога? Да. Чукчето. Ама, войник, шо не те чуват? Ние дай да говорим нещо. Четах ти, бе. Вене, Мутна там. Идваме. Разпално. Те ли ще почваме пред надписите? Хора, ние вече имаме около 50 фулки сигурно. Аз само от кредитовете, брат, впечелих около 15 фулки сигурно. Защото на мен от повечето кило ми се падаше фулки. Еми, развити сме. хора ще ви пратя моя канал плюс... Хора, аз след малко ще лефтвам, защото 6 часа ще ида към iPlay. Ако искате и вие елате, ще има евент в 8. Аз ще дойда. Нищо, че съм... Не вече е малко... Моето микро... Хора, знаете ли на Windows 10? Ама ела си с Оги, с Оня ник, Оги, Да. брат. Да, ще дойда. Не, Ама не, ще съм с Дарка, ще съм с Дарка. Добре, защото брат има такова, кажи го. Има евенти, брат, и трябва да се колим с ножки, така събираме точки, брат. Аз нали искам да отключа за 250 точки, но искам да се отключа това. Добре, веднъж Кой иска да му дам моя як пак? По-скоро не е мой, но много ме кефи. Ако ви покажа как изглеждат моковите Аз имам пак. и броните са много яки. Гледайте просто на споделянето. Гледате ли? Чакай. Да бе. Я? Вижте това. Искам го! Дай го! Чай малко да искам да ви покажа всичко. Честовете така. Вижте колко е яко. Примерно ако се пикате, вижте колко е яко. Не лаги. Ще ви върви. На мен просто ми върви заради споделянето. Правата е яка, като ядете яко. Брат, дай ми Ама, го, дай ми го. И на мене. Ама, какво бе? Пака. Видете. Прати ми го по Да, Skype. Окей. И сега. При споделянето. Вау, някой готин, дай го. Да. Ма, какво ми се молиш? Майко, намерих хозуни. Майко мила. Аз мога да ти пратя лърс за най-новата версия, ама сега не ми се тегли. Вера, знаеш ли, че служих плотове в нашия сървър, ама нещо не бачка. Ти не знаеш как да ги генерейтнеш, трябва да направиш world специално за тях. Пратих ви го. Ще дам и ще сложа и другото Брат, видео. трябва да си направиш специален world, който да се казва плот ми, там как да се казва и трябва да се редженна там worldите, ама трябва да гледам допълнително как се прави това. Да ходим на пи, бе. Тук няма никой, какво ще ходим? Нупския чест мисля да остава нещо. Иначе пратих ви пак, сваляйте го. Къде? Мен ме кефи. Пак. Налично ли? Не, тук го пращам. А. То е 10 мегабайта.
Просто влизат от Майнкрафт и там просто... Знам бе, съм зле. Аз ще ти кажа колко пака съм в момента. Ресурс пакс. Аз за 4 пака. Един ми е за от нагоре. Кой иска да му пратя моето интро да го изгледа? За 1.11 пак. Пращам ви моите да ги видите. Не, брат, не ми трябва. Томи. О, храна ми трябва. Ще умра. Имам 7 абоната войник. Fuck you! Дали текстур пакета, бе? Да, чай ма го зарежа. О, его. Колкото ми звъни да го добавя в дискусията. Бързо дайте ми малко храна, че ще умра с Филка. Филка! Кай, бе? Моля те. Да, бе. This коментари. Good. Брат,